Звъниме на известни спортисти, футболисти, волейболисти, личности и те ни даряват свои фанелки, артикули, стоки. Пример, Стилян Петров ни изпрати фанелка от Астън Вила, знаете той в каква ситуация и намери сили и време да ни изпрати такава подписана от него фанелка. Близнаците Братоеви си дариха фанелките, с които бяха на Олимпиадата в Лондон. В последствие, примерно, се появиха още дарители, които чуха за търга, разбраха за търга и една от най-скъпо проданата фанелка, трябва да кажем, тая в която би на Стилян Петров, тя беше продана за 900 лева на Стилян Петров, фанелката на Роналдо, пълничкия Роналдо. И тук вече дойде най-тежкото да съберем парите от хората, като те си получат съответно тия вещи, които са спечелили и тук се бяхме превърнали на магазин. Дарик Радио, но така или иначе нещата се случиха. Значи имахме страхотен жест от страна на господин Кирил Домусчиев, шефа на Лудогорец. Той ни дари в ефир, както се казва, без да му тръпне гласа, 10 000 лева. Тези пари, апропо колеги, вече са по сметките на двата реципиента, Фонда за терапии за лечение на деца аутисти и нашите недоносени деца. Така че тях ще ги сложим към общата сума, която ще ви кажа след малко, която са, както се казва, кеш. Дигаме тук парите на целия Лудогорец, на шампионите ни, с още 720 лева, които те дариха от наградите спортист на Разград. Ивайло Петев пък дари своята фанелка. Фанелка имахме и на Михаил Александров за общо 215 лева, значи 720 и 10 000. Те гонят някъде към 11-12 хиляди лева. Така, другия голям дарител на търга се оказа Ивелин Попов, капитан на националния ни отбор, директно в интервю за Гонг, седмица след самия търг, той ни изненада всички, като каза, че дарява 5000 лева. Като преди това, той и един негов приятел играха за дарението от PlayStation България, 2 билета за Шампионската лига, полуфиналите, които предстоят в края на април, в началото на май. Той и един негови приятел Пенко Михайлов дариха 3800 лева, което значи дела на Ивелин с тия 5000, тия 3800 и фанелката му, която също се продаде. Това, което Ивелин направи за търга, първо, че спечели нашите сърца за винаги, той някъде към 8-9 хиляди лева. Фундация Нашите недоносени деца е много млада фундация. Ние сме само на 4 месеца. Изцяло сме майки на недоносени деца. Виолета е майка на недоносени близнаци. Това е Стефан, аз съм майка на недоносени близнаци. Третият ни представител също е майка на недоносено детенце. Да ви кажа, положението в България хич не е розово. Много малко се знае за тази статистика. За съжаление, много са децата недоносени в България. Те са около едно дете на всяко 10. Тоест около 10%, както в световен мащаб, така и в България децата се раждат недоносени. В България, за съжаление, процента смъртност е доста висока. Има много неща, върху които трябва да се работи, които трябва да се променят тепърва, така че ние ще направим всичко възможно да помогнем на тези деца максимално. Съставихме фундацията, защото има много въпроси, които остават без отговор, има много родители, които не знаят към кой да се отбърнат. Отношението по болниците е много тежко спрямо тези родители. Това са деца, които седат с месеци в болницата, през това време родителите няма към кого да се обърнат, така че ние сме на среща за да им помогнем. Значи имаме 5000 лева вече дадени, тук в пликовете имаме конкретно сумата 15 050 лева, значи ние даваме на кауза, на фундация по 20 050 лева. Това е един страхотен успех за Дарик Радио. Общо 40 100 лева бяха събрани в цялата тази кампания. Ами, господин Вълков, да връчите на Влади. Аз ще взема на Ники функциите на водещ и ще го помоля заедно да ги връчим, защото... Понеже в нашия фонд за терапия се включват 2 родителски организации. Добре, значи 2-2. Ето това. Ще има стил това. Да ги снимам. Ето, дайте, това са вашите 20 050 лева. Да си използвате така, както вие прецените. Ще ни кажете още веднъж след малко. Да седнете спокойно. Дори да може да си представите колко много правите. Нина, Вили, заповядайте и вие сега. Пускате вземете и Стефан, защото и той ще получи част от парите. Това са 20 050 лева, които може да използвате. Благодаря. Стефан, защото това е за такива деца като него.
Да, и как се усмихна този? Той ти ви звезда. Много благодаря.